моля да си отбележите в кои капани сте попадали и в кои от тях най-често, кои са най-рисковите за вас. Така, първия маркетингово е, търсим одобрение. На всяка цена да ни харесат. Втория е, съдим за отсрещния човек, предимно и само по опаковката. Третия е статистическия. Мислим за количеството потенциални партньори вместо за качеството. Четвъртия, бъркаме забавлението с дългосрочното обвързване. Петия, живеем с фантазии от приказките и чакаме принца или принцесата да ни открият. Шестия, мини брака, бързаме да се обвържем. Седмия, разчитаме само на химия. Осмия, бъркаме емоционалната зависимост и добрия секс с любовта и съвместимостта. Деветия, не можем да бъдем сами и създаваме зависимости. Десетия е, очакваме връзката да реши всичките ни проблеми. Т.е. тя е панацея, шестица от тотото и така. 11-тия, мислим си, че сме идеални и не се налага нищо да променяме в себе си или да полагаме каквито и да било усилия, за да създадем пълноценна връзка. 12-тия е, вярваме на думи, вместо на факти и действия и живеем в своите филми, фантазии или виртуална реалност. 13-тия, фиксирани сме върху целта да се обвържем и се изолираме, подценяваме възможността на останалите взаимоотношения в живота си. И последния, живеем в миналото. Ще ви дам няколко минутки да обмислите, да си спомните вашите предишни връзки и да отбележите поне 3, кои са най-често срещаните за вас. Или питайте се. Да, първо е добре да си дадете сметка в кои сте попадали, дори само веднъж да си отбележите и после кои са най-рисковите за вас. Първи какво беше, търсиш одобрение? Маркетинговия капан. Че ти се така продаваш, да. По всякакви начини. С думи, с визия, с успехи. Сега ми хрумна да ви дам примера с работата. Търсенето на партньор много прилича на търсенето на работа. Когато отидем на интервю, нашата задача не е непременно да се харесаме на потенциалния работодател, а да преценим дали тази работа е подходяща за нас. Да, да се представим в добра светлина, но нашата работа е да преценим дали този работодател и тази работа е подходяща за нас. Същото е и с когато излизаме на срещи с партньори. Тяхна задача е да ни оценяват нас, дали сме подходящи. Нашата роля е да преценим дали другия човек е това, което ние търсим, а не ние да се продадем на всяка цена. Когато сте готови и сте си отбелязали вашите капани, ми кажете. Да знам колко време ви е нужно. Добре ли сте? Да, може да се каже, че съм попадала във всеки от тях. Добре, отбелязали 3 от тях, които са ти или един, който са ти най-рискови? Най-много пъти си попадал? Най-рисков ми е емоционалния капан. Добре. Време на време панацеята. Добре, т.е. ти ще работиш с тези 2 капана. Някой друг иска ли да сподели кои са му Аз имам 5 общо, С миналото Добре. съм приключила, т.е. вече не съм това. Добре. Бягто беше много опасно. Добре, от твоите 5, кои са ти да кажем, 2 най-рискови? Най-рисковите са... Шестия, като че ли ми е много така... Добре. Също и 3. Добре. Окей, ти ще работиш с тези 2 капана. И последния. Добре, избери си Само 2. 2. Да, може и 3. Сега ще видиш това, което ще трябва да направите. След малко е да помислите какво конкретно действие за тези от вас. Сега ще върна след малко. Какво конкретно действие или каква промяна в поведението си е нужно да направите, за да не попадате отново в тези капани. Ако искате, може да работите с един най-рисков и да си определите 3 конкретни стъпки, или с 3 капана и по едно конкретно действие за всеки един от тях, за да ги избегнете за в бъдеще.
Вие прецените с кои искате да работите. Сега ще ги върна отново. Да, така е, но затова се изисква доста време и докато постигнем тази цел, можем да набележим някои стъпки, за да избягваме в близко бъдеще капаните, в които най-често попадаме. Васко, ти върху кои капани ще работиш? 12 12 и 13. Думите и действията и фикси. Добре. Аз 8 и 12. Аз ще работя в 5. Добре. Добре. Ева, ти? Ами аз върху бързането. Мини брака, добре. Брака и емоционална зависимост. Добре. Боряна? 5 и 10. Фантазите, приказките и фармацеята. Добре. Емо, ти? Аз 8 и 12. 8 и 12. Добре. Има ли някой, кой? 5 и 6. Добре. А ти каза ли ми? Аз съм 5 и 5. Така, фиксирам си и 5 фантазии за приказки. Чудесно! Така, сега ви предлагам да си определите по едно конкретно действие, някаква промяна в поведението си, която ще ви помогне да избегнете този капан при следващата опасност да влезете в него. Добре, нека да прочетем това, което сте написали и това може да ви подсети и останалите за някакви действия. Кой иска да започне? Нека да съм аз. Добре, Ще Лора. съм тук. Работя върху два капана. Те са много близки един. Всъщност, фантазия от приказките, липсата на активност от моя страна Добре. и горе-долу стъпките са много сходни, тъй като и капаните са близки един друг. Да заявявам желанията си ясно и открито, да съм автентична и да загърбя този мой страх, който ми запушва и ми зашива уста. В какво се изразява загърбването на твоя страх? Как точно ще го направиш? Ами ще се обърна просто, както оня ден ми каза Наталия, ако не искаш, не си поискаш скайп сесия или не те пусна в другия ден на семинара на изобилие. И нямаше. Тоест, първите две стъпки, за да можеш да ги направиш, ти е нужно да преодолееш този страх. В крайна сметка, че мога само разумно трябва да го разбера. Че мога само да спечеля, ако се направя, че не се страхувам. Аз се страхувам. Добре, Казвам си го. това със страховете е много често срещано. Да бъдеш смел не означава да не се страхуваш. Всички хора се страхуваме, всички имаме страхове. Да бъдеш смел означава да действаш въпреки страха. Ами точно това е, че на мен страха ме парализира до степен, до която и като се почне едно мислене. Добре, т.е. това, което ти ще правиш е изразяваш желанията си, казваш какво искаш и си проактивна. Да, явно, наистина ти преди малко стигна до сърцевината, каза, че ме е страх че се страхувам от отговорите. Явно точно това е. Другия капан е виртуалната реалност, независимо дали е наистина виртуално или не. Сега, понеже имам конкретен случай в биографията си, виртуалната реалност си мисля, че може да ти докара две неща. Кажи конкретните промени в поведението, които ти искаш да направиш, за да избегнеш виртуалната реалност. Ами това, те са много близки. Пак трябва да си заявя желанията и да не се страхувам да погледна истината в лицето и да се престана да си правя предположения, да питам. Тоест задаваш директни въпроси. Да, задавам директни Чудесно. въпроси. Добре, благодаря ти. Ини? Да, моето общо вето същото. Нищо. Това няма да ни изненада. Да, това с фантазиите, медитация, ами да бъда по-практична, да не си въобразявам и ясно, да давам точно конкретни ясни въпроси, без се страхувам и аз от отговорите. И това, че да не се страхувам от това, че няма да си пасне тази човек. Ако не си паснете, по-добре да знаеш по-рано, нали? Няма, това е разумно. Иначе е много. Добре, т.е. ти задаваш директни въпроси. Какво друго можеш да направиш? Да бъде по-практична, т.е. да не живее в иллюзиите
Гледаш реалността, фактите. Да, в смисъл да не го карам емоционалност, нали? Т.е. по-рационално. По-рационално. Да балансираш емоциите И с да разчитам разум. повече на интуицията. Чудесно. Добре. Кой друг иска да сподели? Това ми е някакво. Добре, извинявай. Давай. Другия, шестия, смисъл да не бързам да се обвързвам. Да. Аз това си го знам, нали, но вече още по-ясно го знам, че трябва да се науча на търпение. Мисля да изчаквам, да опознае даден човек, да видя дали е за мен, да изчаква вече след това да си дам свободата да излезам с други партньори, да не се концентрирам само върху пари. Чудесно. Добре, благодаря ти. Кой друг иска да сподели? Васко? Да, има нещо друго, че те като много излизат, никога им чувство, че не приемат никога сериозно. Ние сега не говорим за тея, говорим за теб. Аз съм се написал. Да. Искаш ли да споделиш какво си написал? Значи, да не вярвам на думи беше вярването на думи. Чак сега това не означава, нали, да не вярваш на хората. Да проверяваш това, което си чул. И също да съм да поверен и да се съмнявам в това, което ми се казва, защото просто много се лъжа. Добре. И тук съм дори да чуя това, което искам, пак да не вярвам, защото ако на практика няма действия, които да подкрепят това, което се казва, това не е нищо. Добре, т.е. да се фокусираш върху действията и по-малко върху думите. Добре. Да, препоръчвам ти това да не вярвам, да го преформулираш без негативното отпред, защото твоето съзнание чува вярвам. Всички ви насърчавам. Да. Да вярваме, обаче това мисля, че е по-добрата... Да, нали, сега не става въпрос ние да станем абсолютно подозрителни и някакви... Да, това се случва понякога. Точно параноици. Нали. Въпросът е да видим дали думите са подкрепени от действия. Добре, какво друго? Да не се губи увереност. Можеш ли да го формулираш позитивно? Значи за целта да се обвърже номер 13. Фиксацията върху целта. Тоест, колко ти силно ти да се фиксира върху тази цел и да мислиш, че работиш по тази цел. Просто има момент, в който не става. Добре, и какво смяташ да правиш по това въпрос? Ето един да се минеш. Чудесно! Чудесно въпросът е след семинара. Какво смяташ да правиш? Нали говорихме да поддържаш познанства, приятелства, да създаваш нови приятелства, дори и човека да не е твой идеален партньор, да създаваш среда. Това увеличава шансовете ти да се запознаеш с повече хора, да се чувстваш пълноценен и добре сам, да не си нетърпелив още утре да създадеш връзка. Така че общувай си с хората, създавай нови приятелства и познанства, това, което бих направила на твое място. Добре, благодаря ти. Мариана? Фантазиите. Значи да бъдем по-активна, да посещавам повече събития за актуални запознанства, да бъдем по-общителна, за нови контакти, да бъдем повече интерес към околните, да съм по-уверена, да се оглеждам просто повече. Добре, тези така са доста общи тези неща. Бих ти препоръчала някои от тези стъпки да ги конкретизираш. На кое точно събитие ще отидеш и кога? С колко хора ще се запознаеш, защото така, по принцип, нали, това е хубаво да имаме някакви намерения, но така общо може да си остане без конкретен резултат. На колко събития искаш да отидеш другия месец, на кои, нали, не, малко конкретика ми липсва при теб. Добре, 2 събития. Добре, и утре искам да намериш тия събития, да ги запишеш в календара, така, чудесно. Добре. Другата седмица има семинар, потенциалните събития. Има много събития, има само да... Това следващото в среда. На 20... Как се запознаваме с потенциални партньори? Да, ще поговорим и за това след малко. Следващата среда. Ето вече имаш едно събитие. На 10. Да, 10 следващата среда. Супер. Добре. След малко ще поговорим за това. Ева, какви са твоите стъпки? Значи, моите кампании са бързане за обвързане брак и създаване на бърза емоционална зависимост. И съответно, т.е. търпение
избягване на срещи по обстановка, предполагаща интимност, да си дам свободата да гледам повече хора и да се фокусирам върху създаване на приятелства и развиване на приятелство и опознаване на личността на човека и чак след това да си замислям. Добре, чудесно. Моят проблем е също фантазия от приказки. Решението, това е проактивно, да срещам с повече хора. Сега съм отказал. Много често съм отказал. Съм научил купим на време. Дори да е така. Трупаш опит, проверяваш си критериите, учиш се да бъдеш по-открит, да задаваш въпроси. Добре. Нещо друго? Това е основно. За първи и втори имам един филм, който искам да ви препоръчам, ако не сте го гледали. Той се казва Свалячът Хал. Shallow Hal. С Гуинет Палтроу и Антони Робинс. Прекрасна илюстрация как прекалено голямо внимание отдаваме на външния вид. Ако не сте го гледали, има го в нета и сте гледате си го. Много ценно. Усещане. Понякога, в смисъл, че първа, втора среща, аз го преценявам така, може да се опитам да преценявам, че няма смисъл, защото примерно продължа, мога да попадна в някои други кампании, обаче аз не съм попадал, защото не съм продължавал. Добре. Може би заради опит си е струвало да продължи. Да, тук има нужда да изследваме малко повече в дълбочина, но подозирам, че някакъв страх от сближаване и интимност има, защото нали, те страниш от хора, на първа, втора среща ги така помисли си за този въпрос. Да. Това нещо, да. И преценявам по този начин, преценявам, че всъщност си продължим поради загуба на време. Да, твой ограничаваш герой започва да ти нарежда едни неща. Сигурно да се случи от моят опит, ще се научи от опит на приятелите ми. То така, ако ставаше кучето на месаря, нали знаеш? По този начин. Добре, т.е. излизаш на среща с повече потенциални партньори. Имаш ли профили в онлайн дейтинг сайтове? Как намираш партньор? Добре, помисли как ще намериш тези партньори. Те постоянно се обаждат, обаче ти викаш, не вижте, махайте се. Добре. Те не ми се обаждат конкретно партньори, обаждат ми за мои... Разбрах го. Добре. И вече казваш да. Даже и майка ми вече почва да ми се обажда. Жената се притеснява. Добре, т.е. казваш да на повече възможности. Да. Супер, запознаваш се с повече хора, общуваш по-открито. Супер. Добре. Кате? Значи моите два клана са, които съм си избрала сега повече, бъркаш емоционалната зависимост и добрия секс и вярваш на думи вместо факти и действия. Това, което аз мятам да направя е да задавам конкретни въпроси, защото аз тук не го умея това въобще, трябва да се науча. Добре. Да следвам смисъл това, което са ми задължителните критерии, защото някога емоцията ми е водеща и те остават на заден план. И следващото, което съм си отбелязва, да отстоявам повече себе си, защото когато имам емоция, аз малко давам назад. На какво се изразява отстояването на себе си? Примерно, един пример. Аз съм от Благоевград и пътувам в Благоевград един път в месеца, всеки петък. Не всеки, един път в месеца, петък и неделя се прибирам на обяд. Имам 2 7-годишни връзки, над от 7-годишни връзки, пак от Благоевград. И аз винаги съм пътувала петък и неделя. То обаче не обича да пътува петък и неделя и пътуваме в събота и в неделя сутринта се прибирам. И какво толкова? В смисъл, за мен не е проблем да пътувам събота и неделя, обаче то се получава един път е какво толкова, втори път е какво толкова и то става 100 неща и какво толкова. Да. Правиш компромиси. Това много, благодаря ти за този пример. Много често се случва във връзките ни, че ние правим компромиси с очакването другия човек също да прави подобни компромиси за нас и когато това не се случи, ние изпитваме неудовлетворение и по този начин подкопаваме връзката. Значи ние трупаме и в един момент избухваме. Ама аз правя какви жертви за тебе. Но никой не те кара да прави жертви за мен, това е твой избор, обаче ние го пишеме на сметката на партньор. Добре? Има?
Аз също съм на 8-12. Малко по-дълго подход има, знаеш, как да ви я правя. Дава си сметка, че тези неща подсъзнателно ми се случват. Тоест, аз дори да си кажа няма да вярвам или ще знам повече, просто пак подсъзнателно влиза през мен. Но моето решение и да не се обвързвам емоционално толкова бързо, да не се самонавивам сам да си мисля за този човек. Тоест, това да ще постигна конкретно като това, което ти каза, което ще се коментира, чрез повече, да комуникирам с повече партньори да положа противоположния пол, докато не реша конкретно с даден човек и се убедя, че той е. Не знам дали. Да, точно това предложих. Защото влагайки време и енергия, дали чисто физически или в нашето въображение в един човек, значи ние преекспонираме нещата и губим връзка с реалността. Добре, нещо друго освен това, друга стъпка имаш ли? Не, само това си измислих. Добре. Така. Да, това най-вероятно на всички ще ни бъде много полезно. Дописвайте. Фантазиите си, почваш да си рисуваш картинки, розови. Да. Така, една много ценна книга Conscious Dating на Дейвид Стил. Не съм я виждала в България, но ако случайно я намерите, има и материали в интернет. Аз съм си я поръчала от щатите и я давам на клиентите, с които работим индивидуално. Ще ви бъде полезно. Той е основател на The Relationship Coaching Institute и има доста и така безплатни аудио-видео материали в мрежата. Така. За комуникация, че самотата в света расте. Тоест, става все повече начини за комуникация има. Да, защото това е измамно. Ние си мислим, че сме във връзка с света, общуваме на едно много повърхностно ниво с хората, страхуваме се да се разкрием и да задълбочим и да споделяме, не се виждаме реално, не обменяме на жив контакт, енергия и нещата зациклят лошо. Има и друго нещо, че колкото повече израстваш, колко повече е трудно да намериш партньор, защото и критериите стават повече, защото които искаш стават много повече, става много по-трудно става да намериш. Това са още едни ограничаващи вярвания, които ти предлагам да не подхранваш. Повтаряй си, колкото повече израствам, по-лесно ми става да срещна партньор като мен. Ще ти помогне повече. Така, имаме 10 минути за въпроси. Имате ли нещо друго, което може да не е свързано конкретно с тези капани, може да е свързано с тях, с тема, с която сте дошли, въпрос, дилема? На 10 какво ще е точно? Така, след малко ще поговорим за събитията. След малко. Нещо, което беше казала, че ще ми кажеш повече за емоционалната привързаност. След края на връзката. Да, много хора ме питат какво да правя. Аз толкова много го обичам, съзнавам, че той не е партньора за мен, обаче аз много го обичам. Какво да правиш? Ще ти ми зададе подобен въпрос, нали? Да. Добре, какво предлагаш ти да се направи в тази ситуация? Не, всеки знае. Това е красотата на коучинга. Аз мога да ти кажа моето решение, но целта е с въпроси да извлекат твоя отговор и да ти помогна ти да стигнеш до някакво осъзнаване и да намериш своята истина. Аз съм убедена, че ти дълбоко вътре в себе си знаеш отговора и всеки един от нас го знае. Затова помисли сега и ми кажи какви са различни алтернативи за действие. Има много решения. Аз не говоря конкретно за себе си, защото мен не е трудно да се отвържа емоционално. А тогава защо този въпрос те вълнува? Защото другият човек ме дърпа към себе си да се привържа отново емоционално към него и не може да се откъсна, защото аз откъсвам другият човек, пак ме дърпа и аз пак се връзвам. Ясно. Тоест на тебе ти е трудно да поставиш ясни граници и да кажеш твърдо и категорично не. Точно. Чудесно. Какво можеш да направиш? Не знам. Преустановяваш всякакъв контакт? Въпросът е, че вътрешно аз хем го искам. Тоест нямаш емоционална привързаност? Не. Само другия човек ти не. Добре, да и аз Не, вижте хора, много е важно да бъдем откровени със себе си. Няма как да ме излъжеш. Лъжейки себе си, потувайки... Аз си мисля, че няма, но реално всъщност се казва, че има. Моето решение на тази ситуация е преустановяваш всякакъв контакт с този човек за поне 3 месеца,
ако след това все още усещаш, не си неутрална и усещаш това отвътре, нали, да общуваш с него, продължаваш периода, докато не се почувстваш напълно освободена от тази зависимост. Представи си, че това е алкохол, цигари или наркотици. Какво правят хората? Това не е шега работа. Абсолютно не. Да. Аз съм го преживяла и мога да кажа, че е изключително опасно. Да, и е много важно да се отнесем отговорно, да бъдем твърди и просто да преустановим този контакт, да си дадем време, да се запознаваме с нови хора. Друго нещо кажем, аз съм се опитвала и съм се опитвала, успяваш да се откъсна този човек и казвам край до тук. Спираме комуникация и така нататък. И аз отърваме емоционално този човек, казвам не, няма да спрем, аз няма да спра да търся, няма да спра да се обаждаме и така нататък. И пак, в смисъл, той ти пише, ти му отговаряш и пак влизаш в това. Ти му отговаряш, защо му отговаряш? Да преустановиш комуникация означава край и точка. Нека да ти пише, нека да те търси. Ти си бетон. Други въпроси имате ли? Добре, ще минем тогава на събитията и ако ви хрумне нещо, ще продължим с въпросите. Така, следващите стъпки, те не са само събития, но искам да ви поканя на страницата ми във Facebook, Rare Life Coaching се казва, където публикувам интересни материали на тема партньорски взаимоотношения. Дискутираме също и тези въпроси. И също така, в групата за необвързани Authentic Singles, която съм създала във Facebook, всички сте добре дошли да се представите на стената и да разгледате всички останали членове на групата и да ги заговорите най-активно. Ето една конкретна стъпка, която за тези, които имат нужда от активност, могат да предприемат още тази вечер. Каква втората ли група? Да, първото е страницата ми в Facebook, а второто е групата. Създавам щастлива връзка. Не. Authentic Singles. Да. Това е страницата, това е групата, Authentic Singles. Още не сме стигнали до създавам щастлива. Така. Събитието на 10 декември, другата сряда. Щом нямаш, ти си прецени. Няма някакъв начин. Има много сайтове. Романс.бг, Елитбук. Не знам какво да ти кажа. Можеш да получаваш моя месечен бюлетин и там да ти изпращам събития за необвързани, но можеш да пропуснеш доста неща от групата. Не знам, ти си прецени. Така че няма Фейсбук. За мен Фейсбук е възможност за запознаване с много хора. Ако ти искаш да се летиш от тази възможност, това е твой избор. Помисли си. Не те агитирам, само казвам, че това е начин, по който се изолираш допълнително от хората. Не казвам да станеш някакъв маняк и нон-стоп да висиш там, но не пречи да използваш и тази модерна комуникация в днешно време, ако искаш. Индивидуалната коучинг програма по принцип е 330 лева на месец. Тогава работим наистина само с вас, дали през Skype или в моя кабинет, индивидуални срещи, материали, книги, упражнения, видеа, цялостна програма за привличане на партньор или за това, което вие имате нужда да работите в взаимоотношенията. 290 лева е коледна промоция до 31 декември. Може да прочетете повече информация на сайта на Наталия в секцията консултации. Под нейната информация е с подробности. За записването за тази програма провеждаме един безплатен скайп разговор, в който виждаме от какво имате нужда, кратка история на вашите връзки и преценяваме дали искаме да работим заедно. Дали аз мога да ви бъда полезна, вие ми задавате въпроси за работата ни и решаваме оттам нататък какво да правим. И месечните любовни новини по имейл. Ако искате, мога да ви абонирам. Аз имам имейлите на тези, които през София се бяха записали. Може би само вие двамата не сте в този списък, но може да ми оставиш твоя имейл, ако искаш да ти изпращам тази информация. Това е. Също така в YouTube имам един видеоблог, който се казва Радикални връзки. Там с Емо записваме видеа и ги качваме. Има интересни теми, как да намерим партньор в интернет, защо е важно и как да опишем свой идеален партньор и най-различни други теми, които публикуваме. Ще ви бъде полезно също, вярвам. Въпроси имате ли? Аз имам. Добре, после. Някой сега има ли въпроси? Да.
Щях много да се изненадам, ако нямаш. Може започнах да се притеснявам. Кажи, бе. Да, ме навсякъде ме задават моите въпроси, абсолютно. Толкова не търсиш в този живот, нищо. Абсолютно съм съгласна. Много обичам хора, които задават въпроси. Кажи. Колкото и банално да звучи, нали. Примерно, ако имаме различни схващания относно живота, да кажем, аз вярвам, че любовта ти дава свобода, а другия вярва, че любовта ти дава ограничения, обвързаност и такива смисъл. С такъв човек не би могъл да се разбереш, нали? Смисъл няма, защото няма да се сходни виждания относно нещата в живота, да кажем, дори да е общителен, точен, щедър, моногамен, искрен, дрън. Да, тук бих ти препоръчала да провериш дали не става въпрос просто за дефиниции и определения, защото за тебе какво означава просто да навлезете в конкретика. С конкретни примери да си поговорите. Много често на теоретично ниво хората намират някакви различия, но когато започнат да стигат до същността и до конкретиката, става ясно, че и двамата имат едно и също предвид, просто го наричат с различни имена. Затова изследвай какво точно означава ограничение, какви са тези негови страхове и дали не можеш да му помогнеш да ги преодолее. Ако вече категорично виждаш, че имате различни възгледи за света и за живота, тогава ще бъде вероятно трудно да намерите общи допирни точки. Други въпроси имате ли? Добре, искате ли всеки от вас да каже с няколко изречения подред с какво му беше полезна тази вечер, какво ще вземе със себе си? Добре. Това, което каза, нали, смисъл, казвам, че ако до края на семинара не си дам, ами възможно това, защо приеме хората за даденост. Аз не разбирам този въпрос. Я ми обясни какво означава това. Това означава да кажем, приема, че даден човек ти е длъжен да направи нещо, че вече след като имате връзка, той е длъжен да ти готви, той е длъжен да ти пере, той е длъжен да прави това, трето, пето, десето. И не се стараеш вече да го привличаш, да го задържиш. Тоест в твоите връзки, твоя партньор приема за даденост, че ти се грижи за него, готвиш му. Да, ме има. Да. А ти какво искаш? Как искаш да бъде? Аз искам да се старае, в смисъл да полага съзнателни усилия за нашата връзка, да живеем по-качествен живот, като отношения, като разбиране, като излизане, просто по-качествен живот във всичките му аспекти. Ти комуникираш ли тези твои нужди и желания? Ясно и конкретно. И той ми казва, аз приемам хората за даденост. Ага, той ти го казва. Той директно си ми го казва. Добре, и ти какво правиш? Ами, измъчвам се и го зарядах. Решила си въпрос. Измъчвам се и видях, че просто... Има всякакви да отговаря на тези критерии, всичките, просто... Има всякакви хора по света, нали? Просто има нещо, което е по-важно за мен, което, макар че тези неща са много важни. Има други неща относно разбиранията за живота, които... Допълваш списъка с задължителни Абсолютно. Допълваш го. Примерно аз вярвам, че трябва да сме непривързани към всичко, към хората, към обстоятелствата, към предметите тъна. А той не вярва така. В смисъл има много такива различия, дето на мен, за мен лично не са окей. Очевидно. И въпрос е дали да направя компромис, в смисъл така, че да му дам шанс да се оправи. Или просто да търся някой, който вече мисли като мен. Вижте, не случайно цяла вечер говорим за задължителни изисквания. Изясни си какво за теб е изключително важно и с което не искаш да направиш компромис. Когато знаеш кои са нещата, вече отговорът е ясен. Да, знам кои са нещата, въпрос е дали да направя търпението, което ми липсва, за да ще чакам този човек да стане. Най-голямата заблуда е, че този човек ще се промени. Той няма ли се промени? Ако той го иска и ако работи по въпроса, да. Но очевидно ти ми казваш, че той има съвсем различни виждания. Значи това е такава наивност, поне за мен. Ако ти смяташ, че той ще се промени без той дори да го иска и да го осъзнава, че как ще стане? Защо? Тя очаква, аз не казвам, че трябва. Тя очаква. Да. Абсолютно. Ако не те устройва такъв човека, започвайки връзка, разчитайки на потенциала, че той може да се промени, веднага влизаш в капан. Моментално.
Значи, трябва да открием човека точно, който отбара нашите изисквания, без да си даваме На възможността. най-важните, на задължителните. Не на всички. Да. Да, на 100%. Тези, които са ти жизнено важни за връзката, трябва да се срещнат. Ако нещо не ги срещнат точно тези неща, не става. В смисъл, така... Пробвай, експериментирай и виж. Дай шанс. Помисли си в предишни връзки, дава ли си шанс, какъв е бил резултата, работи ли, не работи ли и си прецени за себе си. Добре, искате ли всеки с по едно-две изречения да сподели какво ви беше полезно днес, какво ще вземете със себе си? Размисля още веднъж, но този пети капан, който ми го предвид, сега си го знам, нали? Вече съм го осъзнал. Вече съм предприял действие. Супер. Другите неща също съм ги познат в голяма степен, но много от тях не съм ги преживял, обаче моите приятели са ги преживяли. Защото по другите също е лево понякога. Тоест, какво беше най-ценно за теб тази вечер? Да кажеш, че съм открил, че нещо, някакво посещение съм получил пред целия семинар, не мога да го кажа. В голяма степен нещата са ми били познати. Добре, благодаря ти. Просто това потвърди още неща ми специално за този пети капан. И вече ще предприемеш някакви действия. Аз съм предприел. Добре, благодаря. Не знам. Благодаря. Ева, ти? На мен първо ми беше много приятно, като едно изкарване свободно време, мисля, че е много приятно. И друго, аз бях гледала видеото, което е по подобна тема и сега съм много се радвам вече на живо. В по-голяма степен вече се осъзнава и преживяваш точно конкретно. И някак си, като си ги подредих нещата, т.е. вече по-ясно си ги имам като мисля, са в мен, така да се каже. Добре. От просто знание, с всяко повторение вече мога да ги преживея и да ги прилагам на практика. Имам ясни стъпки. Добре, благодаря ти. Много хубаво така и ясно бяха систематизирани, защото и аз съм ги чела тук и там, по друг начин наречени, но цели 14 не предполагах, че са. Те могат да си и повече и по-малко, но това е просто един начин да ги видим по-точно. Да. Добре, благодаря ти. Иско? Аз като не мисля, просто до сега не бях систематизирал тия капани. Само от личен опит, който съм страдал, нали, на тази капан. Но някои от тях просто ми разширихте така. Добре, благодаря ти. Благодаря на теб, какво ти беше полезно. Изясних си някакви неща, обърках се още повече с други. Отново излиза най-големия ми проблем на т.е. как да не кажа проблем. Тая даденост, с която трябва да се справя срещу стиховете си. Това е задължително. Това не мога да имам нито връзка, нито краткосрочна, нито дългосрочна, нито никаква. Добре. И това ми е всъщност най-конкретната стъпка. Добре, благодаря ти. Ами, за мен са много неща. Ти най-много питаш и най-много получи. Така е, който си мълчи. Ами, значи, първото нещо, което получих, беше приятното усещане да бъда в твоята компания, защото по снимките, които съм гледала в интернет, някакси излъчването е различно. Така ли? Да, а на живо си... Лошо ли гледам в интернет? Не, просто самото излъчване като цялостно излъчване само по снимката е много различно, когато видиш човека, нали, на живо. И е много... Това беше първото нещо, което ме впечатли, нали, че излъчването е точно като на моите приятелки, които имам, нали, в смисъл позитивно, хубаво, усмихнато, с отворено съзнание, което ме лично много така ме грабна и ме впечатли. Благодаря ти. И това, че успях тук сега да разширя по някакъв начин съзнанието си още повече, усещанията си
И всъщност видях, че сама си поставям ограничения в мисленето, по-скоро в мисленето и в приемането на дадените неща. Тоест съм ограничавам си да имам това, което искам. Също тук се научих и да не се притеснявам да изразявам себе си спонтанно и да задавам конкретните и точни въпроси и да не се притеснявам това, че виж някой ще да каже, не знам, нещо си там. Друго нещо, много неща ще да кажа, но мисля, че да се казва. Благодаря ти. Може ли да го спрем това да спре да мига някакси, просто да го изключиш? Благодаря ти. Кате? Аз съм и... Мен беше изключително полезно. Аз гледах и вебинара и тук и пак ми беше много полезно. Значи, в много от капаните аз се видях себе си. Нали, най-изявена съм в 5-6, но това означава, че в другите не съм. Видях си бъковете много ясно. Сега тези три неща, които съм си ги извадила, са ми много... Аз съм такава, разбираш, като си видя някакво път, да направя с някаква стратегия, какво трябва да следвам и почвам да си го следвам. Супер. И сега абсолютно съм сигурна, че тези три неща ще си ги следвам. Супер. И така, ще се подбора доста неща, сигурна съм. Много се радвам, благодаря ти. Така че съм се взела доста от този тренинг. Взех си. Мерси. Мерси. Емо? Първо само да кажем, Вени или Дени? Вени. Да гледаш във връзка с тези критерии, едно от клипчетата в този видеоблог много добре обяснява с тези критерии какви видове са... Да, ги гледах много пъти. Да, тя гледа. Тя отличничка. Понеже зададе въпроса, ако критерия не е изпълнен, какво се случва с човека? Да, но понеже на видеото не мога да задам въпроси. Наистина ли е това? Добре, Емо, сега въпросът е какво ще вземеш ти? Какво ти беше най-полезно на теб от тази вечер? Полезно беше, че си видях и от 12-те капана. Се минам един друг начин през тях. И малко се стреснах, но си дадох сметка, че трябва да не се планирам от това нещо, да го гледаме като един пътеводител, но дори да изпадам в този капан не е фатално. И за бъдеще няма толкова да се притеснявам дали изпадам в някакъв капан или не, а просто като се случи нещо ще имам нещо безпребошник, който да си обясня нещата и да превъзмогна даден проблем или нещо. А не да се лутам и си мисля аз колко да се обвинявам себе си в нещо. В смисъл, че и други хора имат тия проблеми. Това ще взема най-вече от. Да, определено всички сме влизали в почти всички капани по едно или друго време и е изключително важно да не обвиняваме себе си, да си мислиме, че нещо на нас не е наред, ние сме най-смотаните и загубени. Не, човешко е, всички се учим, проявяваме търпение към себе си, любов и състрадателност и наблюдаваме. Просто това е много хубаво, което казваш. Да, може би няма отведнъж да спрем. Ще попаднем, може би, в някои от тях отново, но имайки вече това знание и тази осъзнатост, ние по-бързо ще излезем. Супер! Много ви благодаря. Много се радвам, че бяхте с мен тази вечер и се надявам да се видим отново. И ние много благодарим. И за това, че сте на рождения си ден тук за мен е просто прекрасен подарък. Благодаря. За мен също така. Аз си го подарих. Точно да бъда. Много се радвам. Благодаря ти.